Здрасти, Анастасия. Много ми е приятно да те видя. Сега провеждам последния изпитателен полет с елените и се обаждаш в много удобен момент. Искам да видя дали, вече мога да ти кажа, шейната ми работи безупречно. И не се притеснявай. Винаги ще знам как да те намеря. Шейната е готова за доставките през важната нощ. Анастасия. Имам изненада за теб, защото... През цялата година полагаше усилия да си послушен. Но преди това, нека ти разкажа нещо за звездите. Следващия път, когато погледнеш небето, обърни внимание и си спомни, че всяка от тях носи името на дете. Искаш ли да видиш как се казва тази, която донесох? Да. Ако добавя малко вълшебен прашец... Изненада, това е твоята. Блести ярко в нощното небе и показва възрастта. Ти си на 2 годинки, нали? Анастасия. Искаш ли пак да си говорим преди важната нощ? Искаш, значи. Страхотно. Ще се видим скоро. Весела Коледа!